А сега ето и новините от тази събота. Цената на газа можеше и да не се вдига. Така председателят на Асоциацията на индустриалния капитал в България Васил Велев коментира решението на Кевър за поскъпване на газа през май с близо 14%. Това увеличение можеше да не се състои обратно, би следвало цената да се намали по формулата, ако не се бяхме правили на интересни по начина на плащане. А, защо се прави на интересни? Ами защото ние сега получаваме същия газ, същия недемократичен руски газ, само че през Гърция на по-висока цена, от което ще платим от порядъка на 100 милиона всички ние българите, предприятията, гражданите, 100 милиона в повече, като тези пари ще се разпределят между Газпром, Гърция и посредници. Президентът на КТ подкрепа Димитър Манолов предупреди, че в 8 часа на 18 май, когато заедно с протеста на работодателските организации ще има и протест на градския транспорт, ще бъдат блокирани ключови кръстовища в София. Ако ми позволите да кажа нещо важно по тая тема на нашите зрители, защото същия ден има матури. Uh, нека родителите да се погрижат uh, децата им да, да стигнат в училище малко по-рано. Ще Мие... обърнете общественото мнение без да искате срещу себе това. си, разбирате ли? Аз говорих с колегите, оказа се, че при тях над половината uh, също имат деца, които ще бъдат на тези матури. Uh, но така или иначе нещата са такива, каквито са. Национализацията на руски активи, която вчера предложиха от Демократична България, може да доведе до вълна от дела. Това заяви по-рано в тази събота бившият заместник външен министр Милен Керамечиев. Това според мен е на ръба на закона, защото много от а, а, имотите, които притежава Русия, имат дипломатически статут. А, това число и е тази база, която има в Камчия, знаете, която се използва и за летни лагери. Да не, не говорим за, за собственности на кместото на, на, на Москва, на търговски представители и така нататък. Така че, а, според мен, на България следва обща тенденция, която има и в други държави, най-вече да се конфискуват собственост на олигархи. Си, руски, свързани с, а, с Кремове, с Путин.